Имам влог и знам, че като мина през някъде с камерата, хората ще ме видят, ще ме подминат и ще ме забравят за точно 30 секунди. А когато съм на едно място, хората някакво подминават, обаче ти все още си там. И те ако се обърнат, ти ще продължиш да си там и ще съществуваш. Антонката втори ден за фитнес 6.30. Този път с джим худи. Много добре. Вече тайсински фитнес джия. Отишли на тонка. От тук започнаха с музиката, допреди малко нямаше абсолютно никаква музика, в момента започнаха с леко ориенталската техно-музикал тип Lost Gypsy Adam, който е ходил на фестивалите миналата или по-миналата година. Точно така е музиката, която Диас пуска. Доброто легенди, доброто, здравейте и добре дошли. С Антон сме на фитнес и днес имаме ден за рамо и пръскаме рамото. Пичи има Югио карта зад кейса на iPhone, братле, абсолют чамп. Само ви кажа, че тази тениска при година и половина, като я взех, бях 104 кг и беше по мене, брат. Вие за какво става дума? Това е май трофи. Защото имах някакъв коментар в Instagram, ай брат, защо аз стоя, тениската е толкова голяма, да не ти, да не ти отпреди. Точно това е, брат. Тази тениска на година и половина, не е за какво става дума. Е, това е. Отслабването, брат. Да го духа дебелото. Ще го даям на последната си серия. Следното упражнение. Аз международно просто хайджаквам влога тук. Това става моя влог. Твоя влог ли става? Моя влог. Антон открадна камерата край, брат. Краден камера. Това се случи да не снимаш срещу светлината. Не. Не. Аз стои на Томи обяснява нещо за телевизията, FPS и някакви такива ради. Аз съм брат учи кино и телевизия от 4 години в университет и дойш на... Леко там. Леко там. Е, това е. Идваш по тъмно. Вече става ден. Дойдохме от 6.30, сега е посрещаме Израел. Искам да видите напомпването на пръстите, нищо че днеска е ден за рамо. От 3 дни тренирам всеки ден пръсец за първото ми дългосрочно видео, което казвам, че тренирам пръсец 30 дни. И така че... Казваме си вкъщи, чувствам се изключително добре след фитнеса и 300 калории изгорени от кардио. Също този път бяха малко по-малко 300, бяха около 260 калории, тъй като само 30 секунди правих кардио, а не стандартното ми 1 час. Но за 1 час на колело аз горя около 316-320 калории почти всеки път. Този път съм изгорил 260 калории за 30 минути на пътека с 12,5% инклайн и... на скорост 4,5 км в час. Започнах с 3,5, увеличих на 4 и после 4,5 и в края беше изключително изморително и краката ми се пръснаха, но това го видях в TikTok и отделно някой в коментарите ми беше дал абсолютно същия съвет и исках да го тествам, тъй като все пак аз не съм нито съм най-научения, нито съм най-добрия, просто когато някой ми даде някакъв съвет, който има някакъв резон в него, аз винаги съм готов да тествам и да пробвам и затова реших да го пробвам и наистина за 30 минути 80% изгорени същите калории, но 50% по-малко изхабено време на пътеката и често казвам, мисля от сега да започна да го правя кардиото на пътеката или поне да го редувам. Нали? Не съм абсолютно сигурен, че ще премина изцяло на пътеката, но ще го редувам, но често казвам, чувствам се супер добре. Ще дойдат вкъщи баба и баща ми, тъй като баба трябва да посещава някакви болници поради една или друга причина и ще бъде при мен известно време и съм много радостен, защото аз много обичам да виждам баба. Аз затова се прибирам и в Монтана толкова често, смисъл поне всеки месец се прибирам или поне гледам през месец да се прибирам в Монтана, поне за няколко дни да видя баби и дядо, но звънат доста често на родителите ми, както и на бабите ми и дядовците ми. Затова, хора, един friendly reminder, звънете на семейството си, защото повярвайте ми, една-две минутки отделени на семейството ви ще ги накара да се чувстват страхотно и определено ще поддържа връзката ви с тях. Наистина, семейството е важно. Особено като навършиш 20 и няколко усещаш колко времето просто е изключително ценно, не си губете времето. Звънете и чуйте бабите си, дядовците си, наистина. Те умират да ви чуят. В смисъл, буквално умират да им звънете, да ги питате как сте. И това им е достатъчно, нали? Не само, но дори това е достатъчно за тях. Също така, ако още не сте се абонирали за канала, абонирайте се, защото говорим 300 000 абоната, беби, 300k до края на годината. В момента сме януари месец, тази 12 месеца го направим, така че присъединете се към нашия булрън, към 300k. В момента е вашият шанс да се абонирате. Subscribe бутона долу изгледа червен, juicy, juicy. Абонирайте за канала и заедно си имаме 300k. И да имаме най-якото, легендарно влогърско лято и зима. Искам само да ви кажа, че за пореден път се убеждавам, че като си приготвите ориз с пирешко спанак и вътре като сложите и царевица и може би понякога броколи, този път нямам, и го оставите, нали, така си приготвите хран за напред. И после сложите лютеница и го притоплите и го раздрусте, това става най-приятното нещо за ядене.
И просто за пореден път си доказвам, че лютеницата наистина е най-големия лайфхак за хапване на ориз и пилешко и някакви такива работи, тъй като лютеницата има много приятен вкус и замаскира почти целият друг вкус. В смисъл, ако си изготвили и месото правилно на малки резенчета и не е сухо, просто е топ! Току-що качих в Spotify нова песен, която евентуално ще бъде лайф тези дни. По принцип Spotify отнема около 2-3 дни да качи песента, но тази песен не е такава като минала. Смисъл, не е песен, а трак, защото това си е EDM. В момента съм се надъхал да правя EDM, ще правя EDM, докато не ми умръзне. Но не е като миналия трак, не е фитнес трак, това е по-скоро Dark Minimal Techno за някакво тежко техно парти. Но просто е така, правих си някакви саундове, такива работи, просто съзнах колко много ме кефи и за 4-5 дни завърших трака, миксирах го, мастърнах го и в момента просто го качих в... качи го в Spotify и нямам търпение да се пусна да го чуете, да ми кажете мнение. И също така, в момента работи по мега як хардстайл трак, пак за фитнес, направо ще се пръснеме. Впрочем, вижте кой е тук. Вижте кой е тук. Малкото парище, малкото парище. Тя ли спинка, отново си е в София, много търк, нали? Да, аз имам куче и много му говоря и го мачка ми го гаря, когато си е в София, много си го обичам и спина леглото ми го. Али пари се? Ти си единственото нещо, което може да ме накара да кара. То си взех статив. Взех си хама, абсолютно същия статив, който си взимах, който имах и преди. Буквално едно към едно. Това е най-евтиният, удобен и лесен за ползване статив. Смисля, че хем е супер евтин, хем върши работа точно перфектно, точно така как трябва да се върши. Не е нищо фенси, не е метален, алуминиев, лесно се чупи, но последният ми издържа около година, така че съм доста доволен и за 43 лева това може би е най-добрият статив. А е доста висок, смисля, че става 153 см плюс допълнителни още 20, така че е почти висок колкото мен. И когато застана малко далеч, е перфектна височина, за да мога да снимам изцяло в профил сам или да се снимам вкъщи видеята, много съм доволен. Обаче нещо много, много ми развали настроението в мола, в Техномаркет. Сега това не е лоша реклама на Техномаркет, но на служителите в Техномаркет. Нали, всичко беше перфектно, взимам си аз статичето и си отивам да си го пъта на камерата. При което една жена, видимо по-възрастна жена, напълно културно и мило каза: здравейте, извинете, може да ми кажете случайно, не каза случайно, може да ми кажете къде е Мусюбри Колаш. И някакъв служител на Техномаркет супер гръмп и вика: а ние сме на минус едно. Буквално Мусюбри Колаш е до Техномаркет в Римол. При което ние сме на минус едно етаж. И той казва: ами, буквално с този тон, някакъв супер мазен: ами, може да отидете на втория етаж на рецепция на информация и да попитате, защото тук не е информация. И аз това чух и жената супер тъпо, нали, и стана, защото брат, тя е питала просто къде е другия магазин. Магазинът е до Техномаркет. Магазинът буквално е до Техномаркет. Разликата е 10 метра в ляво. Буквално е 10 метра в ляво. И аз, нали, бях на каса, се обърнах към жената и казах: здравейте, Мусюбри Колаш е, като излезете от Техномаркет в ляво, ще го видите 10 метра, не му обръщате внимание. И човекът там стои и ме погледна на кръв. Сеш се. И аз съм на: добре, защо трябва да си лош човек? Защо, ако твоя ден е кофти, трябва да накараш някой друг да се чувства зле заради твоят лош ден? В случай, никога не съм разбирал защо хората се опитват да присъдят собственото си нещастие, да присъдят собственото си нещастие върху други хора без абсолютно никаква причина, особено когато ти си на работа там и си служител, който е там, за да дава информация. Смисъл, да, знам, че не си длъжен да даваш информация къде е друг магазин, ама жената те попита напълно учтиво и съм някакво на: why? Защо искаш да я разкараш 3 етажа, минус 1, 0, 1 и 2, 3 етажа, за да пита къде е и да се върне на същото място. В смисъл, супер кофти е. Хора, не бъдете кофти. Дори сте имали лош ден, повярвайте ми, не позволяйте вашият лош ден да е причината на някой друг ден му да стане лош. Дори обратното. Опитайте се вашия ден, дори да е лош, да накарате някой се чувства добре и повярвайте ми, в момента, в който накарате някой се чувства добре и вие ще се почувствате добре, защото го направили безусловно. Наистина, няма смисъл от това да сте лоши. Наистина няма. Мислех си, че ще е достатъчно малко да ми влезе в чантата. Обаче много за малко не влиза дори по диагонал, което е много тъпо, защото тази чанта е използвана за всичко. Барва имах въпрос, къде съм си взел чантата. Взех си от един магазин, има Спортбокс, около Black Friday на 30% намаление и я взех за 60 лева, брат. Най-добрата чанта за 60 лева. Смисъл, фалто клад. Това е супер голяма чанта, супер просторна и върши много работа. Реших, че няма да имам достатъчно време да снимам навънка, въпреки че на камерата
изглежда по-светло, отколкото е навън. В момента навънка е доста по-тъмно, отколкото е на камерата, което означава, че камерата се справя много добре на по-тъмна светлина. И въпреки, че сякато виждам колко добре изглежда на камерата, съм на дали няма да успея да снимам всъщност, или просто ми е некомфортно. Точно това искам да говоря за това видео и за некомфортното. По принцип аз имам супер малко срам върху това да... Супер малко срам от това да снимам навън. Дори мога да кажа, че нямам абсолютно никакъв срам, тъй като моите влогове са от навън. Но нямам срам да ги правя, когато съм в движение. Не че имам срам, по-скоро имам един гейткип, който искам да премахна и ще се боря срещу това. Да почна да снимам видеа навън в така седнало състояние. Тъй като в момента, нали, който... В момента, нали, инвестирам в микрофон. Този микрофон в момента записва много добре само към мен, тъй като е насочен към мен. И общо взето не хваща толкова много нещата, които се случват отстрани. Но това винаги, което ме е спирало от това да снимам навънка, е това, че хората си мислят някакви работи. И в същото време съм на... Добре, аз съм... Не се срамувам от работа си, работата ми е найс, харесвам да снимам видеа и ми е готино хоби. Кое точно ме притеснява? Несигурността в себе си или това какво хората ще кажат? И осъзнах, че всъщност това, което ме спира да снимам навънка, всичко е в главата ми. И съм някакво на... Трябва да го преборя тази година, затова една от целите ми за годината също е да преборя това да снимам навън. То е свързано с изцяло някаква моя несигурност и по-скоро не несигурност, а мое... Някаква черта на моя характер, която и пука прекалено много какво ще си помислят другите, какво правя аз в момента. Смисля, че не знам защо ми пука чак толкова, като мен по принцип изобщо не ми пука, но това се случва, но не ми пука само когато съм в движение и когато снимам влог, защото снимам влог и знам, че като мина през някъде с камерата, хората ще ме видят, ще ме подминат и ще ме забравят за точно 30 секунди, а когато съм на едно място, хората някакво подминават, обаче ти все още си там и те ако се обърнат, ти ще продължиш да си там и ще съществуваш. И съм си казал като цел тази година е това нещо да бъде премахнато и в момента гледайки камерата съм някакво на фокусът е толкова добър. В смисъл, че аз съм направил два вида фокус. Eye tracking и face tracking. И където и да отида, винаги главата ми ще бъде на фокус и може би най-вече очите ми ще бъдат на фокус, което е много яко. Като цяло, инвестицията в тази камера беше едно от най-добрите неща, които можех да направя. Та, легенди, с това видео целта беше да отида да снимам някъде навън, обаче просто времето не ми позволява и трябва да вечерям с баща ми. И с това видео искам да ви кажа, че дори аз, човек, който цялото му хоби и част от работата му зависи от това да е пред хора, дори аз имам несигурности в себе си и дори аз се боря с голяма част от нещата, които искам да преборя. И всяка година се боря с една моя несигурност и един мой страх, който искам да преодолея, но това, което е важното е не да си кажете да, аз имам несигурности, а да вземете някоя несигурност и да работите върху нея. Тъй като ако вие не работите върху това, вие да се чувствате по-добре в кожата, да сте сигурен в момента си, да се чувствате добре, правейки това, което правейки, да се чувствате правилно, вие никога няма да го преодолеете и трябва да си, както се казва, да вземете и да правите малките крачки. Ето моята малка крачка е да взема камерата, статива, микрофона, да си отида в двора на комплекса и да започна да снимам. Където тук почти няма хора, но пък всъщност минаха хора. Всъщност минаха две семейства около мен и аз малко се почувствах така. Следващата стъпка е да почна да снимам на по-оживени места до момента, в който аз съм толкова убеден в работа си и в момента си, че няма да ми пука къде съм и какво правя. И искам да знаете, че всеки има страхове, но важното е да ги преодолеем тези страхове. Трябва да взимаме нещата, които ни спират да прогресираме и да ги смачкваме. Защото това правят легендите. Това правят хората, които искат да бъдат промяната. Защото една легенда е една промяна. А вие сте сещат. А вие сте легендата. А коя е историята? Вашия живот. Вие сте легендата на вашия живот. Това е. Аз съм Деян. Вие сте нашата на легенда. Ако ви хареса този клип, абонирайте за канала, харесате видеото и се присъединете към пътя към 300 000 последователи. Ще успеем ли, няма ли да успеем, не ми пука, но ще направя всичко по силите си да успеем. И не забравяйте, вие сте една шивана легенда.